САЩ загубиха $238 милиона в Персийския залив. И никой не знае защо. На 9 април американският флот потвърди, най-скъпият им разузнавателен дрон MQ-4C, Triton се е разбил по време на мисия. Цената му е колкото 2 изтребителя F-35 взети заедно. А САЩ имат само 20 бройки от този дрон. Той е летял на 15 км височина и изведнъж рязко се спуска под 3 км. Успял е да излъчи авариен сигнал, код 7700. Секунди по-късно изчезва от радарите. Пентагонът казва само, че е авария и мълчи за причината. Проблемът не е само в парите. Този дрон е очите на САЩ в Ормузския проток и следи Иран. Ако останките попаднат в грешните ръце, е възможно да се разкрие военна технология. Да припомним, че през 2019 година Иран вече свали един такъв и го показа на целия свят. Официално няма данни за атака от противник. Но дали е просто технически проблем? Как мислите, случайност ли е това или е нещо друго? Очакваме вашето мнение в коментарите.